Почему прыгаться? Ти висшето образование в тази връзка. По-други условия на работа. Сега, значи при правенето на дървчето пак има доста занимавка, защото само оплитането на металната част е към час-час и нещо. И аз затова съм донесъл някое, което да... Днеска съм се го залепил на основа и в такъв вид, така че да може да се види как човек може да се го направи. За целта първо му правим едни ушишки. Така че да има къде да се залепи камъка, защото те са залепени камъни. Не са пробити и нанизани, а са залепени. По принцип правим едни с пробити камъни, ама честно казано, тъй като дръвчета аз съм ги измислил, мен по-ми харесва са залепени и затова си ги правим са залепени. Само изрично ако клиента иска с пробити тогава. Това пак е български камък, хвац долу. Така че днеска се позанимава да ги поначупа малко. Защото имам някакви собствени идеи каква да е пропорцията между камъка на основата и камъка на интерогоре. Така че ги докарвам горе-долу за там. Така. След това
е важно да се хоризонтира. Обаче, тъй като... Ще направим ето така. Тъй като може случайно и да капне нещо. Правим си го хоризонтално горе-долу. Винаги става по някоя инфекция кръв от рана. В повечето случаи всичко е някакво. Характерното е при това лепило, че изисква определени условия за работа. Тоест, температура да е поне 18 градуса. Иначе се втвърдява, обаче става крехко и след това пада. Така че... Така. И сега като съм си го хоризонтирал горе-долу, ще се опитаме да го залепим. Затова съм си донесъл един камък, който се казва пренит. Насипвам си така. Носи и лепилца. Значи това е... Реално е епоксидна смола, ама не точно. В смисъл има ускорители, втвърдители, за по-голяма твърдост, не е обикновена епоксидна смола. И не е като обикновената 1:7, ами 1:1. Така че почвам да се работя, тъй като тя много бързо се втвърдява. Трябва да се работи по-начесто, с по-помалко. Защото иначе, след това разбира се, човек 1:1 съвсем не може да го докара. Но трябва горе-долу да го докара. Разбърква се хубаво. И се почва. Да. Мацал си. Значи освен това е хубаво. Камъните да не са много пипани, защото и намазно не хваща. Така че... Лека-лека. Почваме да го правим. Гледа се, следи се как е самата консистенция на лепилото, защото почне да влъкне, няма да стане добре за клиентите. Само да бъде така. Човек мога да се разчупи като си иска. Да се довтвърди за по-нататък, но ние ще сме нахални и ще продължим да си работим. Затова съм си донесъл още едно, защото никой не може да се разбъркаш точно лепило за колко да трябва. Добре, че не седне. Ма то да ти кажа и да седнеш, нали здраво е залепил. Да седнеш. И да, нали най-много ще са такива неприятни усещания, но иначе... Значи в момента телта е обикновена тел, преди работим с посребра. Обаче с тия цени на среброто и на месинга става невъзможно. Не, не ръждясва, не. А опака. Но за жалост е и не е българска. Значи в България преди ги взимахме от... Какво беше коца метал на гара изкърдето? Обаче нашите почнаха, правим я с 0,3 дебелина. Обаче те започнаха 0,5, 0,8, след това почнаха под един да не правят изобщо. А ти като начин на всяко преизтегляне, трябва да си отвръщат през една десета, като го преизтегляш, отвръщаш. Започна да става златна българската и сега по принуда почнахме с чужда страна. А българската, еми то само за заварки правим вече. Не, тази не. Те правеха тук месингова, която ставаха по-бели, ставаха, защото са посребрени. Значи при тях пък имаше друга процедура, значи като ги
като го случи човек, го топвахме в лак, защото самото посъбрането пък се окислява. И особено като отиде на морето, става катаклизъм. Почна да вика, толпа, то са много потъмня. А пък като почваме преди там колко години беше вече, аз не помня, 93-та, 18, взехме първият път с златарска промишлено сребро. Сребърна тел, катастрофа. За една седмица стана черно като... Да. То тък му е хванало е кора. То си хвана кора, ама не мога да го продадеш на никого. И затова почнахме с плак. Сега, вземи нещо, което да стане кафяво, не черно, и ще кажеш, че това е автентично. Автентично. Специално, да. Специална поръчка. Върху ръждата туреш един лак. Така, да, така. Да хване ръждата и... Така, така. Ами те има достатъчно такива, да ги пратя, но... Мисля, че още един няма да е много добра като идея. Така. Така. Значи, те. Това предполагам, че горе долу се е потвърдило. Малко се го завъртаме. Най-вероятно също и по-добре. За да ни е по-удобно да си работим пак. И да си го довършим все пак. С пренително, едно пренително дръвче. Паха ги. Тя номера. Значи аз по едно време и аз правихме едни изделия на едни, ето така става понякога. Палът. Правихме едни патинации, не. Помеднявахме на едния хатани плочки, такива срезово отстрани и слагахме медни... медна... Да го кажа. Помеднявахме ги отстрани, след това ги посъбрахме, позлатявахме. Ставаха много готови. Значи то е само полирано. За да се полира, има два начина. Единият е ръчен, т.е. хващаш го, режеш го първо, след това го... прекарваш през различни дискове, така че да са все по-малка едрина на звъното. Най-накрая го изкарваш на полир. И то е станало полирно. Обаче тази работа продължава доста дълго. Затова по-евтиният вариант, т.е. за масова бижутерия, така се прави. Хващаш, почваш да си режеш суровината, да се използва за някакви по-мащабни неща. Първо кутийки за бижута. Правиш, след това правиш нещо друго. Правиш. Най-накрая, каквото остане. Като остатък, хвърлиш го в едни барабани, които се въртат. И почва да се въртат с различна едрина. Четири пъти се сменя в рамките на месец. По една седмица върти се различна. По една седмица, значи то зависи пак. Много зависи първо колко е твърткана, като този мек. Какъв ти е бързива? За колко килограма е брада? Значи колкото е за повече килограма и по-бързо става. Защото теглото на камерите по-добре се натискат и по-хубаво работи и бързи. Свилица е в кръбит най-често, ама... Значи зависи пак от материала. Но първо за тия свилица е в кръбит става. Въпреки, че пък е това много мек, пак не става. Значи първо малахита, в барабан не става. Аз един път... Значи това бяха едни тежки барабаня, когато суровина нямаше. И бях купил някакви по-големи парчета и ги режих. Значи при камъните има едно нещо, което се нарича цвят на чертата. Това е цвета на камъка в пъхообразно състояние. Цвета на чертата на малахита, който е прекрасно зелен, е чисто черен. Черен, при това като го режеш се набиват по ноктите и след това изглеждаш като камбоджия един месец, защото това няма изминане. Тъй, хвърли го в един барабан, който не беше такъв ротационен вибрационен, който е с вибрация и резултатът беше катастрофален. Че? Не. 25% не ставаха за нищо. 25% бяха супер. И 50% пак, почти за нищо. И затова, когато е много мек камъка, не става по този начин да се хвърля в барабан, а се лично. Не, не. Значи те са машини с дискове. Нали, просто лично. И затова малките е толкова скъпо, не само, че има малко мекрош на работа. Тежък и отговор на всичкото. А и си, когато да се поле лично. И затова от него няма и да си, защото ръчно това не знам кой е. Може да го прави, това не е. Не е въобще.
защото все пак да мога да го хванеш и да го видиш. Така че зависи от камъка. Но тези, нали, най-масовите, там аметистите, уключени, значи рядно за Швеция, хати, хвърлиш го в барабана, тръска, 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 изхвърля шлама, което е много важно, защото кръвта е много шлам вътре, пак не става нещо. Значи понякога, примерно, както за Седефа, вътре в самия барабан се фрилят стърботинки, в които да може да се набие самия абразив, за да може той да го търка, защото е, че и той е много мек, нали? Има си такива челами. Като цяло, меките камъни е тегава работа. Зависи за какво. Значи, за тук конкретно, е, такива са ми доста оптимални за работа, защото лесно се хващат. За мен. Обаче, ако трябва да режеш, примерно, фигурки на животни, те не случайно го правят от едно нещо, деца ви къстети. Скалата, от която се вади талка, защото е много красив и шарен, обаче, освен това, е много мек. И с машинката, нали, лесно може да се обработи това нещо. Така че... Така... Айде, ето, така. И сега разбира се, защото ние скъпо не пилото, да не си го поръбим. Сега го вършим. Значи, този въпрос е много относителен. Отговор. И това следното, зависи от качеството на самия камък. Значи, смарагда или както някои му викахме на социализма е изумруд, защото сега сме по западния, което е смарагд. Тип. А останството му казва изумруд. Значи, от него има в супер качество е по-скъп от диаманта, има качество на 15 кг. Само, че то не става за нищо. Е, то е, така да кажеш, че е смрак. Вуаля, как говорят французи. Значи хубаво е, поне 10 минути да трябва да остане да посъхне, след половин час го дава, че може да се ползва. И това ли е леферно с това? Не. Значи това е пак на същата фирма, обаче на основата на силиконите, ама не са. Значи, смисъл, защото тук то това е изпъкнало от това, пак ние си направихме матрицата и по наш дизайн си го изливаме, да. Ни го правят, нали? И то е свирише от другата страна, за да може да го като цвете да стане. Обаче освен това, го натупваме, нали? Това, пък това е много здраво лепило, обаче